Господин Михайлов, каква беше изминалата година за сектор свиневъдство? Тази година, за разлика от предишните 2-3 години, беше сравнително успешна за българското свиневъдство, тъй като знаеме, че проблемите с африканската чума по свинете намаляха значително. За съжаление, все още имаше проблеми в заден двор, но заболяването не достигна до промишлените ферми. Цените тази година бяха много благоприятни във връзка с пазара на свинско месо в Европейски съюз. Към момента им се наблюдава едно малко намаление, което предполагаме, че се запази в рамките на годината. Добрата новина е, че Европейската комисия одобри държавната помощ за хуманно отношение към свинете за 7-годишен период, което предоставя възможност на българските производители на свинско месо да имат една предвидимост в следващите години по отношение на тази помощ. На въпроса ви по отношение на недостигащата суровина, можем да кажем, че това е една тенденция, която съществува от много години. Не малко пъти причината за това е коментирана вече, липсата на достатъчно голяма кланица в България или няколко на брой големи кланици, които по примера на западните държави да могат да осигуряват нуждите за преработвателната индустрия, месопреработвателната индустрия в страната. Българското свиневъдство задоволява консумацията на прясно месо в страната. Всички други продукти, които са за месопреработка, около 60% е вноса. Той осигурява производството на колбаси и други продукти. Възможно ли е такава кланница, каквато липсва в България, да бъде създадена, например, по националния план за възстановяване и устойчивост? По принцип имаше вероятно такава възможност, но тя е пропусната, така че към момента не смятам, че това може да се случи по този начин и трябва да се търсят други алтернативни начини, като коопериране на производители, за да се постигне икономия от мащаба, това, което прави по-конкурентен и продукт. Възможно ли е коопериране в сектор свиневъдство, като си има предвид, че вашите ферми са голям мащаб, индустриални, те са на световно ниво, както се казва. Как точно да се случи кооперирането при вас? Това мога да го отговорят само собствениците. Дискутирали сме темата немалко пъти. Надявам се, че ще дойде и този момент. Да, фермите са ни сравнително средни и големи по мащаб, отговарят на световните изисквания. Въпрос вече на изграждане на доверие между самите производители, за да могат те взаимно да започнат да си помагат и да разберат, че това би могло да доведе до още по-добри икономически резултати за тях. Какъв процент от сектора очаквате да се възползва от схемата за хуманно отношение към свинете и какъв процент така финансиране ще получите по нея? Традиционно фермите, които участват в схемата за хуманно отношение към свинете, са едни и същи. Така че единственото, което постигнахме, разбира се, благодарение на инфлацията, поискахме по-голям бюджет, който беше одобрен. Той е в размер на 250 милиона лева, но говорим за 7-годишен период, за разлика от предишния 5-годишен период, който е 178 милиона лева, или говорим за едно увеличение на общия бюджет с около 17% за и сегашния период, който започва от следващата година. Какво ще пожелаете на вашите членове от асоциацията за следващата година? Пожелавам им да са здрави, все така успешни, да следват световните тенденции, да бъдат амбициозни, да не се отказват.